Здравейте, аз съм Талия Кабилкина и днес аз съм с вас и ще говорим за първия секс от женска и мъжка гледна точка. Ако ти си жена, дали трябва да се дърпаш? Говоря с един мъж и той ми казва: леле, колко ми е скучно. Аз само я докосвам и тя вече готова да отвори крака и да прави секс с мен. Катастрофално, поне малко да се дърпа. Наистина, секс е танц. Леко дърпане е много полезно. Така че държи го в напрежение. Отиваш на вечеря и вече уж сте толкова близко. Извинявай, скъпи, майка ми се обади. Трябва спешно да бягам, закараме на такси, остави ме вкъщи, трябва да бягам. Аз много те искам, но още не сега. И бягаш. След това пак втория път. Ох, много те искам, обаче дойде ми, точно сега не мога. И бягаш. И бягаш на няколко пъти. Той трябва да ни издържва вече. Той да е готов сега да ти направи всичко за теб. И тогава правиш най-гадното. Отиваш някъде надалеч. Да карат от София до Варна. Да кара от София до Париж. Каза, тук в България не ми се прави секс. Само в Париж мога да дам. Разбираш ли? Тук не става. И тогава мъж, повярвайте ми, хвърля всичко, ти закара в Париж. А вече в Париж, вече е романтика, шершелефа, всички неща. И той ще се влюбва. И той ще толкова усилия положи. В Париж ти закарал. Там ти си му отворила за прекрасно цвете и вече се появява любов. Ако сте позиция мъж, разбира се, че на вас се прави секс веднага. И тук започнеш да я натискаш. И така, и така, и така. Обаче, ако става веднага, става много скучно. И вече ти си я взел и обикновено след това вече нямаш никакъв интерес към нея. Но все пак, ако много искаш, натискай. Повечето жени накрая се съгласяват. И започнеш, скъпа, но ти комплекси ли имаш? Защо не правиш секс с мен в първата нощ? Всички нормални жени го правят. Ти никога повече няма да ми видиш. Ти си толкова красива. Аз съм толкова готин. Какво да губим време? Ако утре ще умрем? А може би няма да утре да се събудим. А ти си изпуснала най-хубавата нощ в живота си. Дай да те поцелувам. Ми само така. Виж колко ни е хубаво. Виж каква химия имам. Ти виж какво правиш с мен. Аз не мога да дишам. Каква ерекция имам. Как ще спя? Ще ми болят топките. Ти погрижи се малко за мен. Ти съвест ли имаш? Ще искаш да ми боли ли? Ти искаш да ми нараниш ли? Как можа, скъпа? Моля те, трябва да сме заедно тази нощ. Не искам да чувам не приемам не. Моята бивша ми отряза. Аз много страдам. Още не мога да преживея. И ако ти сега ми отрежеш, ще ми разбиеш сърце. Не мога. И натискаш на жена на жалост. Жалост при нас жените работи. Колкото повече на жалост, колко ти имаш нужда от нея, колко е нещастна. И постепенно жените сме жалостливи. Ти кажеш ми, той миличък, другата го заряза. Сега коя ще го зарежа, ще му болят топките, как ще го оставя? Не само мъничко, само така. Ми все пак наистина той толкова влюбен в мен, си има чувства и се отдаваш. Така че ако сте мъже и толкова ви се иска, натискате на жалост. Ако сте жени, дърпате чак до Париж. И тогава ще успеете. Очаквайте нашите нови съвети и правете хубав и горещ секс!